Тази вечер Щипка Сол сме на ориенталска вълна. Пренасяме се на изток, към рая на кулинарните удоволствия. В менюто хумус, булгур с карамелизиран лук и шамфастък и махалеби с рози. С мен в студиото кулинарни ентусиасти от различни точки на страната ни следват по скайп. В пряка сателитна връзка от домашните си кухни се включват Ginger Groove. В кухнята ще меря умения с Антон Кнайф, в дисциплина кускус с зеленчуци, а в категория Агнешко заставам срещу шеф Димитър Клаклов. Гледайте ни! Различното шоу започва сега! Хора, кои са тези хора? Кои са твоите гости? Това е жена ми, известна и като Нети. Тя е в района. Да. Също така двама от членовете на най-новата ни формация, рок-банда, наречена Фондацията, Венко по романски ударни инструменти, може би ще свири на чаши. Световно известният китарист, цигуар и приятел Иван Лечев. Иначе останалите на масата не ги познавам, но сигурно са избрали изключително мил начин да се... Това са наши приятели. Това е един от най-великите готвачи в България. О, майко, тръгвам се. Чао! Господин Клаклов! Господин Клаклов! Дай да видим на сателита кой е. Сателитна връзка, косата, достатъчно ми е розова да хвани. Ето ги там са. Ние се казваме Ginger Groove. Супер! Дони, давай да почваме с първото яси от кухнята на Близкия изток. Почваме хумус сега. Тук можеш ти да работиш тук. Слагай си тахана там. Не, слагай на хута. Слагаме на хута. Целият на хута? Да, целият. Да, целият на хут го слагаме. Сега. И... Чакай да не си сготвя и броеницата. Не, внимавай с броеницата. Моята е на ръката, моята броеница е на ръката. Чакай сега да таком. И сега почваме така. Го оставяме. Сега, лека по лека, като го въртим, си добавяме тахана. Добавяш тахана. Така. Сложи колкото можах. Сега, супер! С чесъна какво ще направим? Ти кажи. Искам да го направя на пюренце чесъна. И го натискам с ножа. Ти сложи нещо друго. Сол, за да не ми бяга. Къде я взимам? Ето ти солчицата, дай го тук. Внимавай пръщетата! Музикалните пръщета! Да, и почваме. Така. Виж сега какво става. Направи го на пюре. Лесно да си кажи да го направя на пюре. Направи го, вика, на пюре. Твоето стана на голяма буца. Обаче сега ще спасим буцата. Слагаме малко зехтинче в твоето. И моята представа за пюре е тая. Давай. Къде ми е леда сега? Чакай, търси се леда. Вътре ли да го сложим? Камерата. Я кажете, вътре ли да го сложим? Къде ми е леда? Добре. На ваша отговорност. Значи, да.
Останах сам! Какво става? Сега какво? Сега лед слагам. И сега леда е много важно нещо. Мъничко такова. И леда Да не си го се развали добави. машината нещо. Моля? Много неща и слагаме, да не се развали. Нищо няма се развали, как се развали. Слагаш малко лед, не много лед, малко лед слагаш. Добре. Да е много важно, защото се дава чудесна консистенция, а в същото време и цвета на... Ама аз слагам през това отворче и то се върти. Да, сложи ли чесъна сега Ми вътре? сложи го, да. Чудесно ти мириш. Сега, какво слагаме, какво друго? Лимоновия сок сме забравили, слагай лимоновия сок. Леда? Също. Леда, сега леда го заби и него, да? Бъчни го леда и почни да въртиш. Не, сложи ми повече лед, моля ти се. Повече ли? Твоя стана много хубав, Дони. Верно ли? Направо ти казвам, страна страхотен. А кое е босилека, за да го гушна накрая? Това е босилека цунка и го гушни го. Слагаме си малко кимион, защото хумус без кимион нищо не става, разбираш ли? Кажи ми за твоята прическа, какво става с прическата? Много алтернативна. Аз съм тази, която свети с прическите тук. Това е нахалство, дами и господа, да ми дойде с такава прическа. Ето сега 4 чинийки, защото сме почти готови сме да сервираме вече. Слагам си и аз чесъна. Чакай, само ми обясни сега. Кажи какво ти кажа, сложихме си чесън, сложихме си такина. Да. Сусамовите зърна са за Аз не съм сложил сусамови зърна. Не, за декорация. Давай сега. Дай твоята купичка да извадим. Ето, изваждам я. Виж какво хубаво. Не, камера. Виж на Дони какво стана. Супер! Дони? Значи, Дони, почваме да сервираме. Може ли така по една лъжичка да им туфнеш по чинейките? Това може да го направи, слава Богу, че нещо може да прави. Долу. Виждаш ли, не е зле хич в кухнята той. Сега може да му се отвори апетит да готви в кухнята и виж какво става. Да, сега какво става? Това е питката сега. Аз тук претоплям питката. Сега сол ли слагаш? Мъничко, защото забравихме да сложи неговото сол. Обаче да ви кажа, едното ще е подсоленко, другото няма да е подсоленко, но ще се правите, че ви харесва. Ще викате, чудесно, Дони, чудесно. Ще викате. Сега, Дони, виж питката, какво правя с питката. Ама не го карай да реже, моля ти се. Много ме е страх, защото наистина той с ножа малко излезе така, нали, разбираш. Тия пръсти му трябват, ще ходят да свират. Внимавай. Моля, защото аз не мога да поема отговорност. Ако си магна пръстите... Българско национално музикално съкровище, аз не мога да понасям така, ако после някаква отговорност ме налегне мен и ще замина от България, ще се чувствам виновна, ще си викам, какво направих този човек сега, не може да свири. Трябва ли да ги реже наистина тези работи? Така ги нарежи, сега няма цяла кифла да им дадеш. Така. Какво им даваш? Това нещо ли даваш? Насам. Той си пази пръстите обаче. Той си пази пръстите нашия. Сега. Айде, давай, Дони, аз съм готова да сервирам ти. Да помагам ли? Много бързо. Да, дай да ти помогна. Ми бързички сме така в кухнята. Вие като пейте не сте ли бързички? Ти колко ми изпря така Имаш ли нещо, да поне се чувствам като готваш някакво облекло да ми дадеш? Не, нямаш нужда, косата ти е като на готвач. Супер, дай сега неговите са с друга подправчица. Ето, 3, 4. Давай да ходим. Малко по-грознички, ама така като за момченце. Аплодисменти. Аплодисменти. Аз не съм подготвена за облекло за тебе като за готвач, защото честно казано мислих, че ще се справи много по-зле. Ма това е страхотно. Ужас. Аз бях подготвена, понеже бях сигурна, че той ще се справи страшно зле. Неговото е много хубаво. Яде. Ясно. Чудесно, и исках да го дозакопая, смисъл да ви покажа. Не се притеснява, има основно ядене, там ще го закопаем. Основно добре, има значи, 10 съставки. Да, за да е сигурно, че той е като психодиспансера, тук случайно попаднал човек, който не му е мястото тук, и за да са всички много благосклонни към това същество, тук нещастна с опашка на главата и писта от самолет, понеже нямам шапка за готвач, една шапка за баня. Прибери си ръка. Ма така няма къде да каснат извънземните. Давай да сервираме така, че си много атрактивен. Чакай. Дай да имаш едно стръкче. Босилек няма да го глъшкаш.
За да приготвите това апетитно ориенталско предястие, първо изсипете сварения нахуд в кухненски робот. Прибавете чесъна, лимоновия сок, сусановия тахан, солта и пипера и пасирайте, като наливате зехтина на тънка струйка. След това прибавете 1-2 купчета лед и отново пасирайте до гладкост. Поръсете готовия хумус със сусам и сервирайте с парчета арабска питка. Вкусно и симплистично. Какво става? Гледайте ги как готвят там. Здравейте! Ей, те са много концентрирани, значи. Ginger Groove. Ето ни, заповядайте. Джинджер. Хоп. С джинджер, браво. Това е нещо страхотно. уникално. Представяме ви така наречената гозба. Страхотни фаворити сте, браво. А сега нека да видим какво е първото кулинарно предизвикателство за тази вечер. Първият ми предизвикател идва от страната на лалетата – Холандия. Антон Кнайф е любител кулинар, виш менеджер и истински смелчага. Кой друг би ме предизвикал в моята специалност близкоизточна кухня? Антон Найф срещу Силвена Роу в приготвянето на кускус с зеленчуци. Сега! I am challenging you, so be prepared, I would say. Oh my God, I'm scared already. Well, what are you going to do? I want to make today a couscous. Couscous, yeah? Yes, and it is pure vegetarian. There is no meat in it whatsoever, and I'm going to cook it for the second time. So that is a challenge for me, but I still And take when was the the challenge. first time you cooked it? How long ago was the first time? 12 hours ago. Oh, I see. It's been designed especially for me. I'm already honored. Exactly, Thank yeah. you very much. Good. Let's cook. Let's cook. So what I'm doing something that I used to do many years ago for my family. Very, very easy, simple recipe because I saw you had couscous and I'm doing it my one, very Bulgarian style, although it is couscous. But then again, in Bulgaria, we love our couscous. Oh, that is some stunning chopping and cutting. It's bournoise. Is that right? Yes, it I is make bournoise. Yes, yes, so that's very good. That's very impressive. yes. It's very beautifully For a shaped as beginner, well. and still I have all my fingers. Tell me about Dutch cuisine. A lot of people ask, you know, the Dutch are very famous, first of all, for all the unhealthy food. Unhealthy. Unhealthy food. And if you ask me, has Dutch Holland a own cuisine? No, it isn't. So we eat a lot of potatoes, and we have a lot of good dairy products, definitely we have. We eat like in Japan. We eat the herring basically raw. We swallow it with some onions. For me, eating is not just to feed the stomach. I think it is celebration, it is passion, sharing with friends. Bulgarian tomatoes, They're yes. beautiful. Dutch tomatoes, no. Do you like Bulgarian women? Because, you know, everybody likes Bulgarian women, really. My better half is Bulgarian, Oh, and well. I can say I'm very happy with that. Okay, I'm making my harissa sauce. Правя си един сос с хариса, такъв хариса стил, с типични български съставки, with typical Bulgarian ingredients. But it's still going to be quite exotic. And then, of course, I'm using my favorite cheese in the world, Bulgarian cheese. Have some nice olives. And I've got vegetables cooking in the oven. Couscous is ready. I've done my couscous. I'm ready. Okay, done. Where is yours? That's mine. Good. След рекламите, кой от двама ни се оказа по-близко до Близкият изток? Останете с нас! По-рано в предаването с холандеца Антон Кнайф приготвихме кускус с зеленчуци. Въпреки че е любител, той се справи прекрасно и завърши с цели 10 пръста. А аз, както винаги, бях във вихара си. Но да видим какво реши журито. Много добър аромат.
му се даде малко. Нова презентация. Аз харесвам това съчетание. Светлете е страхотно тук. Кускус е перфектен. Ти ще пробва това. Сурова текличка. Колко е приятно. Супер. Това е с по-класически вкус на кускус. Кълновете и така си оставям после вкуса да усетя. Аз съм леко раздвоен. Let's me see. I'm telling you now, if you won, you're going to be made to suffer somehow. I don't know how. 3-2, it's close. Whoever is won is close. Let's say the name. Oh my God. Sylvana strikes again. Yeah. Just thank you so much. Степка сол. Айде, почваме да готвим булгур, но Дони си мисли, че е захар. Жива връзка. Какво става? Жива връзка. Сателит, коса. Ще готвите ли булгур? Какво става? Ето ни след рекламите. След рекламите. Виж какви са готини. Ей, браво! Сега. Къде е твоята купичка? Това е тя. Вземи си я. Сега, почваме да си готвим булгура. Първо, нека да си сварим булгура. Ето как го слагай. Целия го слагай. Това е много такъв бързичък булгур. За първи път ми се пада булгур и то целият трябва да го ръгна. Обаче да те издам на жена ти, мислеше си, че той си мислеше, че това е кафява захар. Кафява захар. Да, Ако обаче не е виждал булгур. кафява захар. Да. До там го е докарал. Бързо. Остави го, то сега ще се свари, той много бързо се вари, ние там го забравяме за момент, сега трябва да си карамелизираме. Нека да си карамелизираме лукчето, защото... Лесно е да се каже. Да, слагай малко зехтинче в твоето тиганче, така. Много обичам да си карамелизирам лукчето. Така, точно. Ама сега трябва да си го нарежем. Обаче аз не му давам да пипа нищо с пръщите, мислиш ли? Така, ти пък съвсем, значи си играеш. Чудесно, стига. По-малко, по-добре. Да, сега давай това. Сега трябва да е на лентички. Това е края. Ето това е. Това е моя финал. Това е началото на края. Или поне на пръстите. Това е началото на края, не в никакъв случай. Но това трябва да ти кажа, виж как си паза пръщата тази, как си ги подгъвам. Като се... Виж сега, нека те науча, пък да те науча сега. Добре, айде покажи. Като готвиш, винаги пръщата са така навътре. Никога не са така. Защото много хубави пръщата всички си имаме, нещен да са, прощаваме с тях. И ето, съвсем лекичко. Пълно разочарование в кухнята. Сега разкажи ми за тая фундация и за тези готини пичови, които са там, дето седат на масата. Я ми кажи за какво става. Фундацията е банда, която учредихме наскоро от част от щурците, част от ФСБ, част от мен, в смисъл дори 100% от мен. Да. Венко, който е бивш член на група Т, и Славчо Николов, който е член на БТР, т.е. свирим песни на 4 банди, на щурци, на ФСБ, мои песни. Чакай да ти разбъркам лукчето. Браво! Сега, нека да припомним на нашите зрители, че си карамелизираме лука. Можеш той да го прибавя. Не го прибавя, играй си там, мъсни го на една страна. Сега чушка трябва да режем. Почва да режеш чушка. Ето лук, какво? Той свири на чушка, дали може да реже чушка обаче. Давай сега. Защо се казва фундация? Фундацията. The Foundation, фундацията. Foundation, да. Защо фундацията? Много хубава книга има на Изак Азимов, препоръчвам я на всички. 7 книги са всъщност събрани в една. Това ли е чушка? Да, това е. Ти много добре знаеш, не ми се прави. Той ми дойде да ми свири на чушка, сега се знае какво е чушка. Обаче внимавай, оли кипърчоци режи. Какво? Ужас. Моето кромиче се карамелизира. Я да погледнем твоето как върви там. Супер! Малко ще му добавим още повече зехтин. Добре, да кажи ми сега, каква е твоята диета? Будистка диета. Много обичам животните, затова не ги ям, обаче почнах да обичам и растенията и тях не ги ям. Олелей! Значи си на светлина, така, нали? Да, и светлината почнах да обичам и гледам и нея да не я ям. Да. И виж какво става. Постепенно ти си съвършен, аз не виждам... И елегантно се оттеглям от шоу бизнеса. Да. Как е с чушчицата? Да, сложи си чушчицата, много хубаво си я наряза той. Ще я даде на жената, тя ще яде и ще се наслаждава на парчоците. Аз на другите гости не мога това да им го дам. Чай, аз ще нарежа още малко какво.
Сега ти си пътувал много из цяла чужбина. Я ми кажи, кое е най-интересното нещо, което си ял, най-така странното нещо, защото аз ако ти кажа моето, не мога да го кажа даже на ефира. Значи, аз трябва да ти кажа, че нямам памет за ядене, обаче ще ти кажа една случка в Ласа в Тибет, която е най-срамната и затова мога да я призная само пред цяла България, а не на отделни индивиди. Нека само преди да почнеш да кажа нашите зрители, че си добавяме кайсийките и стафидите и всичко се карамелизира страхотно. Айде, кажи ми сега за Тибет. Колко имам? Аз ще ги направя, не се притеснявай. Давай. Добавяме си кайсийките. Ами, в Ласа в Тибет с приятели бяхме и в един ресторант ме питат какво бихте желали да пиете и аз казвам вашето местно питие. Те казват арак, значи, което е местно вино, да го кажем. Да, местно вино, да. И казвам, естествено, една голяма кана дайте за цялата група. Тя казва, ама сър, първо го опитайте. Казвам, не, няма да го опитам, но и директно една кана. Ние си българи, българи, юнаци! Донесе каната, сложи ми толкова в една чаша. Опитах и натрапчево почна да ми мирише на овчи дърдонки. Но си го изпих. Върнах каната, защото повече от това нямаше как. Години по-късно един мой наш приятел, който е монах, тибетски монах, му разказвам историята и той казва, а ти колко пъти си ходил там? И аз казвам, еди колко си. А видя ли някъде лозя в Тибет? Той е висок. Викам, не. Еми вика, наистина виното се прави, ферментирайки овчи дърдонки. Абсолютно сериозно говоря. Красота! Абсолютно сериозно говоря. Красота, красота, красота. Сега, виж какво направихме тук. Сложихме си всичките хубави вкусноти и ще се карамелизира страхотно. Това е стафида, чудесна стафида. Ето сега, О, бижу. Стафида, това е много добре за твоето стомахче, нали знаеш, бум-бум-бум. Правим и десерта. Правим и десерта едновременно. Не, слагаме нещо сладичко вътре. И стафиди. Това е много типично за близкоизточната кухня, да се сложи нещо сладко вътре. А сега ще се направим и дресинга. Първо обаче, преди да направим това, айде, ако обичаш да си изцедим булгура, защото до сега ни се е изготвил чудесно. Как искам да изцеда булгура? Айде, виж сега как аз го цеда. Виж как аз го цеда. Е така, тук го слагам. И сега вдигам го. Е така, цък, цък, цък. Да не се опари само майстрат. Обаче, той само водата слага, не булгура. Сега какво? Всичкото, бе. Всичкото, давай. Така, браво! Можеш така да направиш? Или не можеш? Не дей, че ще сте такова сега. Сега, шамфастъка е като просто, значи, черешката на тортата. Това е страхотно нещо. Отгоре да го забием. Шамфастъка. Обичаш ли шамфастъка? Умерено. Слагаме си каквито искаме подправки, но най-вече магданозче. Нали сме си българи и си обичаме магданоза. Ей, сега тук ще нарежа малко магданоз. Ма и той ли трябва да го реже? Не, много те моля, внимавай. Нека аз да правя това, моля ти се. Ти почна магданоза. Да. Давай. Вегетарианец, не може да реже магданоз. Разбирам да го карам. Разбирам аз да го карам да ми реже агне или теле или някакво прасе, но не, магданоз не може да реже. Това е чудесно, като за него. Къде се... ми шамфастъка. Олеле. Може още, нали? Олеле. Това да не го претоплиме нещо. Не, то трябва да се карамелизира. Стана чудесно. Пък да ти кажа, да ви кажа на фундацията там, стават му хубави нещата. Не знам как стават. Какво прави, не знам. Сега. Какво правим сега? Добавяме си булгурчето. Сега можеш да го разбъркаш. Да. Айде, бъркай. Бум. Бум, казай бум, като слагаш. Бум. Сега дресинга. Дресинга е зехтин. Най-чудесното нещо на света. Казва се помегранет моласис или сироп от нар. Сироп от какво? От нар. Опитай това за какво става дума. Ти не можеш това да ни го опиташ. Това е... велико. Леко е сладичко, но и леко киселко. Буртни си пръстчето, не го пий. Пръстчето.
Мъничко от това си слагаме. Мъничко. Не много, защото ти видя, че е леко киселко, нали? Да. И лимоново сосче. Дай ми солчица, ако обичаш. Щипка сол, ако обичаш, Дони. Щипка сол. Да. Още малко. Ай, сега да го опитаме. Бутни пръсти вътре. Ма, Дони, какво те е страх да ни ти дам отрова? Много е миличко, да. Много е миличко. Окей. Става. Добре, сега. Уважаеми зрители, гледате готвене на плейбек. До сега не сте го гледали, тя готви и моето и нейното. Не, напротив. Значи това е Давай плейбек. да го махнем тук сега. Сега какво стана тук? Я да видим с неговото. Супер! Малко повече ще му сложим. Айде чамфаста, като го забием. Слагаме листаците, даже може и така да го сложим. Нямам право. Дресинга. Да. Ей така, виж. Опаля! Да. Слагай го, вкусяваме го сега и сме готови да сервираме. Това ще е леко предизвикателство за нашия Дони. Ще го направим пред него, възможно най-близко. Дони, слагаме си така кръгчето. Ох, много съм големи прочоците на чушката. Дръж се. Да. И Това така. кръгчето е някакво изпитание. Скрита камера е това, трябва нали? да, не, трябва да не е скрита камера. Не е, скъпи, не е. Ето сега. Е така правиш. Да. Ей го сега. Вода. Да. Виж сега, Доня, аз ти показвам как сервираме в ресторанта. Другия път жена ти като спи, като чисти жената горката, нали знаеш, ние жените все нещо правим в къщата такова полезно, докато тя нещо или е на работа, защото ти явно не работиш много, ти какво пеенето, каква работа е. Безработен съм. Направи едно такова ядене, виж сега. Дадим дресинг. Така. Айде сложи им по едно листенце и ти така. Давай, дигай. Айде, добре. Едно бързо припомняне на тази невероятна вълшебна рецепта. За да приготвите това богато екзотично ястие, първо сварете булгура в зеленчуков бульон. След това сотирайте лука, чушката, стафидите и кайсиите, докато умекнат и леко се карамелизират. В това време пригответе дресинга, като смесите зехтина, лимоновия сок и сиропа от вишня и разбъркате добре. Отседете сварения булгур, прибавете го към сотираните зеленчуци и разбъркайте. Накрая поръсете ястието с натрошен шамфастък и магданоз, а и полейте с дресинг. Суперлативно вкусно! Косата ми нещо, живата връзка. Чакай, косата ми, Доня, помогни с опашката. Чакай, хората ми не са се отказали. Браво! Аз може ли да почнем? За най-главно. Ето от влажното за мен. Виж как се готви музиканти. Това са музиканти. Супер! Улала! След малко кухнята ще се превърне в бойно поле. Гледайте ни сега, защото има един много специален готвач. След рекламите, Димитър Клаклов ме предизвиква с агнешко по-ориенталски. По-рано в предаването Сандъл Кнайф завършихме предизвикателството с кускус с 3-2 в моя полза. След малко да се готви колегата Димитър Клаклов. А сега, Дони, няма те мъча много, защото ще приготвим едно от най-хубавите ястия на Близкия изток – махалеби. Махалеби с розова вода и кристалирана роза. И понеже говоря за една чудесна роза, искам да покана господин Лейчев. Може да дойдете тук? Ай, съм притеснена. Нека се притеснява за него. Идвай тук. Идвай. Почваме.
Нека да кажа бързичко за рецептата, защото много съм притеснена за Дони, да си кажем, защото не ти ми хвърля такива зверски погледи вече оттам, от масата, защото с ножови се работи тук, с чушки, с пътладжани. Значи, това е вашето место. Я се кондордиса и там. Гледай така на страна, кондордиса и се и ни давай така, нали, вайбс. Будистки вибови ни пускай, вайбови такива. Господин Лечев, Иван. Мога ли да ме наричам Иван? Може, разбира се. Това е мечта от много ранна възраст. Някои даже ме викат Ванко. Ванко. Ако ми позволя да викам Ванко, ще викам Ванко. Супер. Сега, това е много лесно. Нека да се загреем малко млекото, още мъничко. Не трябва да кипне. Най да сложим захарта най-добре тук. Но много те моля, ти трябва да помагаш с дух, не така да създаваш, нали, хаос в кухнята. Чак. Сега разбъркваме си захарта, прибавяме захарта към млекото. И в един момент сме готови да се прибавим оризовото брашно. Нормално вкъщи може да се използвате и ориз, ако искате, но понеже го правим за 10 минутки, нямаме много време. Така, виж как прави той, как се усеща да върти в същото време. И познава. И много търпеливо го прави. Бавно, леко по леко го прави. Това десерт имаше много лошо име в детските градини и в столовете. Така ли? Нещастенце с водичка и малко есенция. И това ни го даваха и му казаха малеби. Не, сега му слагаме розова водичка. Няма да е спомням детската градина. Истината е това, което в момента Слага и розовата водичка, Иван. Ванко. Мет ми капи от устата, като каже Ванко. Я помириши. Да, Ванко, давай. Ванко, чакай, че котлона изпотих с Ванко тук. С Дони, с Ванко много ми дойде днеска. Я давай да слагам тук котлона, да си го зарем, защото котлона ми се изключи. Бре, каква енергия донеси ти? Изключи ми котлона. Вика той. На неговия. Цялата енергия взимам за моя котлон. Сега, на нашите зрители, загрейте си фурните у вас, защото ще ни трябват. Сега, понеже той седи и няма работа, няма да дам една работа тук. Сега ще му измисля една работа и на него. Сега ще му измисля една много опасна, драматична работа. Той ще разбие белтъка и ще пее върху тази, защото това е много голям шум. Я да го има какво се направим, за какво става дума. Сега, аз ще го почна. Ето. Да. Та можеш да го правиш? Може би Позволяваш ли му това да го прави? Щом няма режещи плоскости. Няма нищо остро. Продължавай. Сега. Къде се натиска? Така сега да правиш. Гледай, пей. Сега. Защото аз ще го правя същото. Сега звука ще стане ужас. Сега разбиваме белтъците много хубаво. Аз ще ви покажа как трябва да се разбити. И Ваня, докарай му, сложи му захарта в белтъка. Върти. Давай. Не го въди. Дай на топ. Така. Където има шикер, трябва да има и миксер. Обаче удрай дъното. Искам да чувам да удръж дъното. Така, много хубави ти стават. Много и ги върти тези белтъци, бе. Ти си много добър. Не знам. Сега обаче можеш да надпееш този звук. Да го надпееш. Не знам. Ако искаш, може да пробваме да пеем Ода на радостта, химна на Европа в 7/8. Това е такъв ритмус. Невероятно, браво! Ето сега, вижте! Дай да опитаме твоите. Спри! Сега, това е начина на опитване на белтъци. Като разбивате белтъци, скъпи зрители, така правите. И ако белтъка не падне, така трябва да ви разбит. Я опитаме да опитаме твоя. Я смело давай. Смело! Браво! Хайде видим какво става. Почивка. Ginger Groove. Сателита. Толкова неща в тази кухня трябва да правя. Ginger Groove! Те празваха ли? Мирише на любов. Браво. Че вкусно. Следващото. Готвим десерта вече, ние от Ginger Groove. Супер, браво.
Сега имам една специална работа, която е малко меси. Малко така, нали, забавна работа. Вместо, сега, понеже зрителите вкъщи не очаквам те да имат така наречения сприц или пош, къде ми е направил дупчицата? И двете думи не са ми познати. Сега ще направим един сприц с пръщия, така. Направихме го. Използвайте една торбичка. Значи ще направим едни розички сега с билтъка, който сме разбили. Ама той чудесен билтък е разбил, бе. Реже се като масло. Всички по разбиването на бълтъка е кой ти слага захарта. Абе, захарта, разбира се, точно така. Захарта беше сложена толкова финно, деликатно, че няма начин. Сега, какво правим? Е така. Правим си ни розички. Не разбрах какво е това. Това сега правим ни розички с билтъка. Е така, виж какви красиви стават сега. Виж, на Дони малко пипончета на Дони са малко такива като буци и гръцмулки на Донки, ма няма нищо сега. Точно дърдонки, бе. Дърдонки. Донки, дърдонки. Ма не са ферментирани. Чакай сега. Дони, ти готов ли си? Сега пораси ги малко с люспичките от бадемчето, ако обичаш. Това не е бадема? Да, ма хубаво. Сега бадем не знаем. И откъде да знам как е? Усети, че му се клати столчето под краката и че ще го карам да готви. Той сега ще почне да готви всеки ден, ще се готви вкъщи от Дони само. Вече нищо няма да пипаш, никакъв тиган не дигай. Това е положението. Супер! Като сложим да го печем сега, нека да видим, докато чакаме да се изпече този чудесен десерт, кой ми предизвика в кухнята. Предизвикваме майстор-готвач и специалист в кухнята на Ориента. Димитър Клаклов ме изненада с екстравагантен избор на облекло. Но дали може да ме изненада и с агнешко? Да видим! Ще направя едно мариновано агнешко. Добре, аз сега само така ще гледам. Аз трябва да започна да готвя. Да, трябва да започна да готвя и аз трябва да започна да готвя. Айде и двамата да почнем. Аз ще направя нещо между самбусек и бюрек. И искам да го приготвя в тенджера за подналягане. Така че това ще ползвам аз. Много хубаво направи. Чудесно, точно на кълцна, както аз я обичам. Аз имам много бавно си работа. Точно така, няма бърза работа. Аз предпочитам бавните мъже, отколкото бързите мъже. Нали? Изцяло. Митко би го взела, точка. За работа, не за мъж. Не за мъж, за работа, за всичко, Митко. Като взема, аз те взема, аз не ги правя такива на половинки. А там в Дубай мъжете ли си взимат жени или жените си взимат мъже? Как е? Като навсякъде, жените си взимат мъже. Жените, нали? Като навсякъде. Замириса, много хубаво за изглежда. Какво ще направиш с тази кремичка сега? Ще напълна кибето. Това киби ще е суперлативно, значи. Да. Много обичам да ме лигават. Мерси. Много ти е вкусно. Ма да не съм го присвоил. Но много ти е вкусно, бе. Аз да си направя ли пилафа? Давай. Нали не те притеснявам тук за това? Не, много ми е приятно. Много ти е приятно. Да. Ma una volta in più che cosa può cambiare nella vita mia? Accettare questo strano appuntamento è stata una pazzia. Значи ти си стеснителен обикновено, а? Много съм притеснителен. Как може нищо не виждам притеснително в тебе? Напротив. Не знам, сега може би ти ме предразполагаш така и... Да, аз имам това влияние върху хората общо взето, но виж колко хубаво усмивка имаш, трябва да се усмихваш повече. И хубави зъбки имаш. И сега какво ще стане тук? Добавяме оришето или го вадим? Нямам никаква идея, ти толкова много ме разсея, забравих какво правя в момента. Всъщност, да ми припомниш, ориз пилаф, нали? Да, ориз пилаф правиш, да. Добре, окей. Ти много добре го правиш. Сега с не тенички, стенички го правиш. Просто си като стара баба, защото по селата в Ливан, в Сирия, бабички ще го правят това нещо. Ти го правиш много добре. Три за съдиите трябва да го правим. Те са като вълците и съдии. Аз съм готова вече да сервирам скоро, мили хора.
Малко ми е жилово това нещо. Леко ми е жилово. Това къбе не се поддава на рязба. Много сочно и много крехко ягнешкото вътре. Но според мен не си отиват много събосилковото песто. Много добро. Много интересна комбинация. Това споделям да се. Не, според мен само поръската е различна. Вътрешността според мен е същата. 3-2. Много е близко. Който е спечелил е стрито. Браво. Силвана. Браво. Силвана. Ама си падна много. Той те не да го... О! Много е сладиче. Мерси много, много съм ти благодарна. Трябва да ти кажа, че своето ядене на мен ми се видя най-вкусно. Твоето мнение за мен е много по-важно. Разбира се. Ох, много е сладиче. Митко, който е тук, его Митко, беше страхотен предизвикател. Той ме разсейваше с панталонките, които беше облечен. И ми говореше така, леко флиртуваше с мен и точно моят тип готвач в кухнята. Но нека сега да видим какво остава, защото не сме свършили. Не си въобразявай, че това е свършено. Сега ще правим кристализирана захар, рози с кристализирана захар. Много лесно. Имаме леко разбит белтък и кристална захар. Сега това е много лесно. Нали им позволяваш? Няма проблем. С пръщетата, чисти пръщета и после ги обваляме в захарта. Ей така. И го оставим малко да си така, нали, лекичко. Даже ако ги направите от предната вечер, е най-добре и ги оставите на една тавичка, на сухо место, най-добре ще станат. Айде, ако обичаш, покажи ми сега твоите пръщчета. Дуп-дуп. Дип-дип. Айде сега. Да, чакай да видим как върват десерти, защото той е ламинут. Сега слагай ги по едночко, ма хубаво ги направи така. Да. Кажи, коя е розата в твоя живот, Дони? Ами, карамфила. Не е ли ви? Дони, зад гърба ти съм ти, внимавай. Тук гледам как са твоите неща, как се развиват. Охо, Дони, даже и фурната му работи повече от моята, бе, хора. О, моята фурна как работи? Не знам как тая фурна неговата работи повече. Изнявай. Много е топло, Дони, пази пръщетата, музикантските пръщета. Будистката енергия работи. Уф, топло. Сега да видим моите какви са станали. Аз ви гарантирам, че няма да са толкова кафявички. Ми да. Колко розички трябва да увалям? Да, ето ги и моите. Моля? Колко розички трябва да увалям? Стига, достатъчно долу. Стига сега, да, достатъчно. Да. Дами и господа, благодаря ви за вашето търпение. Скъпи зрители, готови сме. Да, давай в тези си ги сложим. И те чини сега. Защото аз имам азбестови пръщчета от кухнята. На неговите пръщчета не му позволявам много да, нали, нищо да прави. Е така, че лекичко ги хващам. Ох, много са ти красиви някои, но някои не са. Хубаво, че си отиди, господин Лечев, ще има голямо разочарование от тебе. Уоп! Окей, слагаме по едно листенци, защото те листенци се едат, вижте. О, супер! Да. А ето сега едно бързо припомняне на махалеби с рози. За този ефирен ароматен десерт първо разбийте бълтъците и захарта на сняг. След това си подгответе декорацията, като оваляте розовите листенца в яйчен бълтък и кристална захар. Кипнете прясното мляко и захарта и прибавете оризовото брашно, като бъркате непрекъснато до гъста и гладка смес. Свалете от огъня и добавете розовата вода. Разпределете сместа в огнеупорни купички, покрийте с разбитите белтъци, поръсете с филирани бадеми и печете в предварително загрята фурна. Украсете готовите десерти с захаросаните листенца. Разкошно! А ето какво ще видите в Щипка Сол следващата седмица. Следващия епизод на Щипка Сол е посветен на подправките в кулинарията. В менюто 3 ароматни ястия, корма къри, агнешки котлети с басиликово олио и карамелизирани круши с шоколадов сос. В кулинарните предизвикателства братята Мартин и Александър Петрови ме предизвикват с предястия с рибатон и ароматно свинско бонфиле, а неотразимият шеф Ивайло Петков скъсява дистанцията помежду ни с шоколадови бомбони. Дони, благодаря ти. И аз благодаря. Супер гост, супер!
Супер гост! Нети! Благодаря фондацията! Митьо! Супер! На всички благодаря! Рецептите, които видяхте тази вечер, може да ги намерите на Щипка Сол на Фейсбук. Всички до точка са там. Тишина, там в